какво става, вади, бе? Оп! Айде снимка, айде снимка. Леле, служих Salmon Profit и нещата се оправиха. Ами, какво да ви кажа, момчета, сложих Salmon Profit на Strike Pro и нещата просто моментално придобиха съвсем различен вид. Само да покажа за какво става въпрос, това е тихия убиец за мен, направо е топ. И клатушката ти казах. Здраве. При мен резултатът е огромен. 5 хвърля, 4 удара. И огромна риба, видя ли? Не, много голямо.